Здравейте! Днес на вашето безценно внимание споделям изключително вкусния протеин Light Ultra с аминотеин. Ново поколение хранене. В свят, в който клетките ни ежедневно са подложени на стрес, недостиг на хранителни вещества и забързано ежедневие, тялото ни не просто има нужда от храна, а от интелигентно и пълноценно хранене. Нежният шейк е специален и отличителен с това, че е създаден на базата на най-новите научни постижения в областта на аминопротеиновите технологии. За да могат да се нарекат пълноценни, протеините трябва да отговарят на много високи стандарти за качество. Само тези протеини, които съдържат всички незаменими аминокиселини в правилно съотношение, се наричат функционално ефективни и пълноценни. Това се измерва чрез PDCAAS и DIAAS – световните златни стандарти за качество на протеина. Висококачествената соя е най-ценният растителен протеин. Соевият протеин е единственият растителен протеин с пълен аминокиселинен профил, съпоставим с яйчен белтък, суроватката и месото. 2 приема дневно от интелигентния протеин Ultra Light осигурява 100% от дневните нужди. Съдържа витамин А, витамин С, витамин Д, витамин Е, витамин Б комплекс, калций, магнезий, желязо, цинк, фосфор, селен, хром, фитонутриенти, омега-3, фибри и много други жизненно важни нутриенти. Съдържа аминокиселинен пълноценен профил, включващ 20 аминокиселини, включително и незаменими. Също така и трите най-важни аминокиселини за мускули и енергия BCAA. Аминотеин е в основата на формулата. Това е уникална комбинация от ензими, специално разработена за разграждане на протеините, която осигурява пълноценно храносмилване и оптимално усвояване на аминокиселините. Един от най-сериозните проблеми при приема на по-големи количества белтъчини е тяхната смилаемост. С напредване на възрастта в организма намалява производството на ензими, необходими за разграждане на протеините. И тялото губи способността си да се възползва пълноценно от тези ценни градивни елементи. Аминотеин е специална ензимна формула, чиято цел е да освободи пълния потенциал на аминокиселините от соевия протеин, като разгражда молекулите му по-ефективно, отколкото организмът би могъл сам. Това не е просто шейк, това е клетъчна формула за възстановяване. Лек, засищащ и изключително усвоим с ниско съдържание на мазнини, минимално количество захари, отлична усвояемост, подходящ при контрол на теглото, идеален при активен начин на живот, отличен избор при балансиране на кръвната захар. Храна с мисия. Защото истинското здраве започва на клетъчно ниво. А когато клетките са нахранени правилно, тялото знае как да се възстановява, да се балансира и да сияе.